Кантора 056 ви представя един изключително стойностен имот. Напълно обзаведен тристаен апартамент в комплекс Компас, разположен в град Свети Влас. Жилището е разположено на първи етаж с прекрасна гледка към басейна и богато озеленения двор. Апартаментът е с площ от 86 квадратни метра, като се предлага напълно обзаведен и оборудван с всичко необходимо. С две думи събувате се и влизате. Готов за ваше лично ползване или отдаването му с цел инвестиция. Жилището е с изключително добро разпределение. Коридор, голяма всекидневна и кухня. Две хубави спални. Баня с тоалетна и две големи тераси. Комплексът предлага на разположение за своите гости външен басейн, ресторант, паркинг и 24-часова охрана. Сградата разполага с акт 16. Обади ми се на телефон 0885 056 056 или посетете нашият уебсайт 056burgas.bg.